В студиото са гости от Икономическия университет Варна, главен асистент доктор Живка Матеева от катедра правни науки, Жасмина Райкова, студент втори курс специално съдебна администрация и Калина Александрова, първи курс. Повода да ги поканя е честването на 140 години на Търновската конституция. Накрая на разговора да ви попитам как оценявате интереса към темата конституция, права. Аз мисля, че хората и обществото не трябва да се ограничават само до това, което медиите всъщност показват. Хората трябва да са информирани, трябва да знаят какви са им правата, трябва да знаят какви са последиците от тяхното поведение. Бих казала, че медиите трябва да дадат гласност повече. Тук сме се събрали за темата за конституцията, не само за конституцията и законите. Трябва да дават гласност, някакси да всяко едно събитие трябва да бъде отразено и да достигне до широка аудитория. Всъщност, едни такива събития, които са в календара на университета, направени така, че да са достъпни за една широка аудитория, може би помагат за по-голямата информираност, за да могат хората да се върнат към първоисточника, да се върнат към темата, към основния текст, дали Търновската конституция, дали действащата конституция на Република България и да си припомнят всъщност от първоисточника основните факти за себе си, да имат едно стабилно знание. Права сте, че в този смисъл всяко едно събитие в тази посока е важно и трябва да получи и съответно вниманието на медиите. Откъде черпим всъщност информация за Конституцията? Много хора казват, в Конституцията така пише, но дали са прочели или са чули от някого, мислите ли, че хората познават? Ние говорим за 140 години Търновска конституция, но дали познават действащата конституция на България в момента? Тя конституцията не е дълга. Всеки, който иска, може да я прочете. Няма не е голям текст. Да. Няма да отнеме много време. Стига човек да иска да се информира. Точно това вече тук става въпрос за ценности, за ценностна система, доколко искаш да бъдеш информиран, доколко искаш да бъдеш запознат. Забелязал съм сред моите връзници, че те нямат много голям интерес към конституцията. Чували са? Може би са чували, но не са справили труда да прочитат или да се поинтересуват повече. И за изборите също не се интересуват. Голяма част от моето поколение не се интересува. Просто пропускат да гласуват. А знаете, че това е тяхно основно право? Би трябвало. Понеже си завършила наскоро средното си образование, за конституцията говорихте ли в часовете? Вие учите предмети от философския цикъл? Ами, мисля, че сме говорили. Аз много не внимавах да се призная в тези часове. Мисля, че сме говорили. По-скоро сме ги споменавали. Някои по-актуални въпроси да сме ги обсъждали. Но не е било достатъчно задълбочено, че да проявим интерес, да продължим да... В интерес на истината, накарахте ме да се замисля, ние никога не сме говорили в училище за конституцията. Трябва да има някакъв предмет, точно като този, например, който дава базисна основа в средното образование, основи на правото, защото думата конституция, говоря за думата конституция, не за правата, не за етиката, това всички го учим, но думата конституция значи, че всичко това, което всъщност ние коментираме в училище, просто можем да го наречем конституция. Доста от учениците в средното образование не знаят какво е конституция. Тоест, те са коментирали основните права, точно коментирали така. Са аспекти на конституционното право, на науката за конституцията, под формата на някакви етични казуси, морални казуси, правни казуси, но не знаят, че това всъщност е заложено в конституцията. Абсолютно, да. Абсолютно. Госпожо Матеева, вашето мнение. Къде е мястото все пак? Може би наистина по-рано в възрастта и в образованието на младите хора? Да, мисля, че може да не се изучава само в университетите, а и в средните училища. Би било добре. Не е толкова сложна материята, не е толкова напротив. Труден език, на който се предава тази информация. Благодаря ви много за разговора. Направихме анонс за събитията, които предстоят в следващата седмица. В аванс ви честитя професионалния празник. Благодаря. И ви пожелавам успех.